Елена Костова, която е родом от Казанлък, живее в София, но беше възпрепятствана да дойде. И аз, Ромелия Гочева, мисля, че повечето ме познават. Сега ще дам името на Елена Величкова да се представи. Здравейте! За мен е огромно удоволствие да присъствам на това първо събитие, да благодаря на организаторите в лицето на Изкуство заедно и на домакините на Дъмасцена, а също така най-вече на най-идейният човек, който беше през цялото време в контакт с мен, Ромелия. Аз съм по професия нещо съвсем различно от художник. Психолог съм, медицински психолог и психотерапевт, но така се стече живота ми, че имам късмет от няколко години да работя това, което обичам, и като самоук художник се занимавам единствено с изкуството си. Не съм правила изложби и това е първата ми изложба, за разлика от конкурсите, множество, в които съм участвала, включително международни, в които имам печелено и първо място в отдела немалистика. Имам така много картини в чуждестранни колекции, но просто отлагах този момент за изложба и, както каза Роси, просто нещата, когато трябва да се случат, се случват. И не ние ги формираме събитията, събитията са формирани някъде други, ние просто ги реализираме. Така че тази година аз съм сред вас и за мен е безкрайна честта, че мога да ви покажа това, което творя. Като техника, да, всъщност това мога да допълня. Аз съм привърженик на живата техника, т.е. маслото, което е материал много гъвкав, който е дълготраен и дълговечен, и затова основно рисувам с масло. Обикновено рисувам натюрморти, може би поради тази ми страст към цветята и най-вече към розите. Така че голяма част от нарисуваните рози са тук и ще можете да ги видите. Елена Костова е родена в Казанлък, завършва